Далеко снимай, патко ти как пръската му се огъва. И долу тук. Дано. Голяме. Не, аз го сещам. Пръчката снимаш ли, Валери? Снимам. Как се огъва? Голям. 15 кг ето. Леко. Идва. Снимай водата, Валери, водата снимай. Соме, ето виждаш ли? Оха! Снимай, Сома. Не, но на една страна се да като обича. Добре. Е много. Хубаво терни. Ще умиришем сега. За опашката. Валери, снимаш ли го? Снимам го. Ама ела насам. Снимай си я малко, Сома, снимай и батко ти. Бе, от тук ела снимай. Що се вижда? Те там по-близо ти до него. Оха! За опашката ли хвана? Да. Там е. Не много за опашката. Не. Бил. За гърба. Голям. Валери, хубаво го снимай. Малко се дръпва. Да влиза, мила. Много да не се откачи. Не, няма да влизаш. Голямо е. Майко, няма да влизаш, той батко ти ще си го такова. Ти се приготви с ножа. Да знаеш. Майко, 10 кг. Алка, снимай мене. Хакай го. Гоше за гърба е закачен, много слабо е закачен. Дръпай към тебе. Чакай. Ако му да го фаниш, фащай го за устата. Как? Къде? Аз искам да го надупча. Очила навътре. Как да отивам тук, знаеш кое да обокува? Чакай, че го придърпам малко. Я виж там, ще може ли да го хванеш? Уйоса. И да не се откачи. Не. Държи се здраво. За устата, ако може да го хванеш. Мохапи. Няма да то стискай, бе. Закачен е хубаво. Няма мърдани. И опашка съм. Где сме го надрали от тебе? Не мога Гоше за опашка го хвана да не вземе да бъска. Не, чакай. Той сега ще дойде. Той се лъзни. Той сега ще излезе самиче. Ножа заби в него и го изкарай с ножа. За главата, да Не знаеш, мога за главата. устата. Фащай го. Дърпай. Не го пускай. Бързо фърляй, Абе, мама те няма да те разбра. Пусни.